Здравейте, стайлита. Днес ще направя клип, в който, както са забрали от заглавието сигурно, моята страст, гримовете. Обичам ги. Имам още няколко такива гримове. Това е само една малка част. Вижте как точно съм станал. Вече бързо да направя клип за вас. Така, както и да е. Ще покажа само един от тези гримове, ако се интересувате в тях. На другия ден или петък, следващия, не знам днес какво сме даже, ще направя мейкъп туториал с тези гримове. Така, нека да започваме. Първието ми нещо, което много обичам, е моят фондютен на New Revitalift Complete Renew. Така, също нещо е моята пудра на Avon. Не правя продуктово позициониране, просто нито реклама, просто не знам. И аз просто какво. Така. Това е кремът ми за основа под фондютена. И да, също нещо е спиралата, която обичам. Тя е на L'Oreal, ама се изтъркава, защото е много новичка. Това също нещо са Smokies. Ценките ми от H&M са от 29,90. Нали така? Да. Тези пак са ми подарък. Те са ми подарък. И да. Също нещо е този молив за устни. Купих си го от Daily Sleep, номер 38. По принцип, това бабешко розово червило да ми харесва, си го купих заради черното, а нямаше как си купи нищо черно, защото нямаше. Така. Следващото нещо е този коректор. Опа. Който е с два цвята. И е на Oriflame. Това е любимото ми червило. То е на Victoria's Secret. Погледнете тук какво пише. Victoria's Secret. Така. Това е то огледалце, което ползваме така просто. Същото ми е нещо е ето тази единична сенка на колорама Maybelline. Ето тук си показва, че е единична сенка. Нали? Не съм много толкова, просто че е за очите. Защото сестра ми си помисли, че е руш. Така. Следващото нещо, което ще ви покажа, е това. Това е Beauty Mist Tab Cinema. Това е червил гланц, който в киното, нали, става тъмно и той почва да блести, нали, да свети. Така казвам. Аз съм и двете любими четки. Аз не имам други. Тази е, долу е светло кафява, рижева, горе е кафява. А тази е розово с черното отгоре. Тази ми е подарък и не знам как да ви кажа откъде си я купите, защото не знам откъде е купена. Знаете ли колко е мекичка? Тази пък е купена от един магазин. Те са комплект четки, струваха 24 лева, не си спомням точно.
Другите четки са при тате. Така, що нещо е тези два бюти блендера, които не са оригинални, но оригиналният е в магазина още. Ще го купувам утре. И така. Ето го. Съвсем меки са. И струват 3,99 от... Чакайте само сета. Чакайте си го пише. Лукаси. Това е един италиански магазин, който бяхме на морето в Италия. Си ги купих. Така. Също нещо е тези две тампончета, нещо такова. И ето този бюти блендер, имах още 3 такива. На приятелките ми всяка искаше това, и така. Ето го, мекичко е, прекрасно е. Сладчицето, има още 3 към него и струват 7,99, 8 лева и са от Дженис. Като така. Тези са две тампончета, които ми бяха подарък. Иначе струват 4 лева или 2, да се спомням точно. Така, следващото нещо е Maybelline New York Colorama Blush. Това е руж. Така. Който е номер 101. Така. Това е на L'Oréal Париж. Glam Shine. Номер 105. Hold on Rose. Опа. Така, има ли още нещо? Но това е флашката ми. Така, сега. Това ви казах кой номер е. Сега ще ви кажа ето това кой номер е. Daily Sleep, номер 38. Ето го. А това е номер 105. Го. Не знам как да го покажа. Коректора ми няма номер. Така. Victoria's Secret също няма номер. Или просто отдолу се отлепил. 101, казах ви го, нали? Да. Така. Това няма номер. Това е съвсем водно червило, което се вети. И не си спомням къде го купих. Ако си спомня, ще направя едно клипче. 15-20 секунди, само да ви обясня къде си го купих и така. Това е номер 3, фондют е номер 3. Така. Тези четки нямат номера. Така. Това е номер 3 с фондютена ми. Спиралата няма номера. Бюти блендерите също. Сенките също. Подълта трябва да има номер. До 24M и номера на продукта. А на етичната ми сенка номера е 703. Ако се интересувате. И така. Това беше от мен. За сега, скоро след този клип ще имам проведен мейкъп туториалс с тези гримове. Само да си купя в моят видео, защото този е празен. Няма абсолютно нищо в него. И да. Довиждане от мен, ще се видим много скоро и чао!